Така, тук сме с един, който се прави на Тарзан. И тук има някакъв тапак. И то се прави сега на Тарзан. И тук се прави на някакъв педераст. Чакай. Ало, пожарната ли? И се върнем след рекламите. Отново! Тръсна се, не умряла, е! Виканите не идвам. Жив съм, бе, ти кочи там, Абе, си така, бе, Оня го гледа и бяга по байриче. Нали знаете, че това... Чакай. Чакай, ама ти